Работя в верига магазини за ортопедични стелки и обувки Ортос от 12 години. Търсим сътрудник продажби за един от магазините ни. Работата ни е интересна, динамична и удовлетворяваща. Всъщност това, което предлагаме е удобство и леко ходене. Първата важна стъпка към удобството е да опознаем добре стъпалата си. За мен голямото удовлетворение от работата идва, когато в магазина се върне доволен клиент, да ни благодари или да доведе близък човек. Ние в Ортос помагаме на нашите клиенти да възвърнат свободата и радостта от ходенето. Във всеки от нашите магазини със специална апаратура и софтуер изготвяме дигитален отпечатък на стъпалата. Така можем да предложим ортопедични стелки с подходящи поддръжки и корекции. Заедно с стелките предлагаме и ортопедични обувки. Обувките ни са много удобни, с модерен дизайн и са съобразени с различните особености на стъпалата. Работата ни е много отговорна. Клиентите ни изискват внимание и време. Личното отношение, компетентността и стремежът да открием и предложим най-доброто решение е това, което клиентите ни ценят най-много. Ако сме ви заинтригували, пишете ни, изпратете кратко резюме на професионалния си път и контакти за обратна връзка. Ние ще се свържем с вас. Очакваме ви!